Здравейте на всички, аз съм NoTanks и в рамките на следващите минути ще ви информирам за най-скандалните оферти в рамките на черният уикенд в gplay.bg Знаете, споменавал съм ви много пъти, това е магазина, от който мога да си купите моите тениски чаши и магазина, който подкрепя супер много мен така че може да влезнете там, в следващите минути ще ви информирам за хардуер, за мърчендайз за всякакви мишки, клавиатури, сушалки, всякаква геймерска периферия и изобщо всичко такова. Така че ако ви интересува такова нещо, ако имате желание в рамките на следващите дни да отделите някой лев или чисто и просто се интересувате от нови хардуери, нови периферии, може да останете следващото видео, за да видите кое ще бъде намалено. А намаленията ще бъдат скандални. Намаленията почват още тази вечер. Аз качвам видеото. В момента е 8.30. Буквално след няколко часа, още вечерта в 12.00 започват намаленията, като повярвайте ми, може би, сега да не казвам голяма дума, но 80% от нещата, които са в магазина, ще бъдат намалени. Може би и повече. Наистина ще е нещо скандално. Сменям директно камерите, тъй като не искам да правя някакво супер дълго видео за това, ами чисто и просто искам да ви информирам, че нещата ще са много скандални и наистина, ако имате желание, може да се възползвате от това. Споменах ви и в предни видеа съм ви споменал всъщност, че в GPlay.bg се продават компютри. От известно време вече има монитори, дънни платки, процесори, т.е. всякакъв хардуер, който ви интересува. Можете да построите компютри сами, можете да вземете и готови такива от вече готово направените компютри 22 от всички тези конфигурации. Аз не съм сигурен дали и те и всичките не са 22. Може би са повече. Но 22 от тях ще бъдат намалени. След което скачвам, понеже по-глобално искам да ви обясня за какво става въпрос, скачваме на мърчандайза и между другото сега срещам да ви кажа. Първо, тук, тук може да намерите моите тениски и чаши. Ето ги чашите. Цялата секция. Чакайте да, да, да не сгреша нещо цялата секция ще бъде намалена с 20%. Цялата секция е мърчандайз. Тоест абсолютно всички тениски, сега ще ви покажа. Значи първо тук вече ги има отново налични моите тениски, което означава, че съвсем скоро ще почна да разпращам тениски към победителите от 100 000 абоната, защото тези, които спечелиха чаши, вече си ги получиха. Сега, вижте какви други мърчандайз те ще има. Тук има десетки буквално тениски на суперяки игри. И всичко това ще бъде с 20% намалено. И понеже много често някои от вас ме питат No thanks, има ли как да те подкрепя по някакъв по-различен начин и така нататък. Това, че сте тук и се забавлявате и гледате моите щурти е предостатъчно и аз ви благодаря изключително много за това. Естествено, има хора, които даряват на стрими или се абонират на стрима, което е абсолютно незадължително. Нещо, което според мен е много справедливо, е да използвате промокода ми за отстъпка, тъй като по този начин хем си взимате вие отстъпка, т.е. спестявате някой лев, хем по този начин подкрепяте мен и това, което правя. Промокода NoThanks действа за абсолютно всички продукти в този сайт и то, въпреки, че ще има черен уикенд ще действа и спрямо това. Тоест ще имате супер много отстъпки, ще имате и още 5% към всяко едно нещо, което ви е интересно и имате желание да си го вземете. Сега, казах ви за компютрите, казах ви за а, това. Всъщност, тук в мерчендайза може да намерите сега в момента не мога да търся, но може да намерите и тези ножове, ако се сещате за видеото, в което тествам а, салами и ножове, там ги има вече всичките, даже реално са по-ефтини, отколкото бяха сега с 20% отстъпка с промокод на още 5% отгоре. Фърлям едно бързо око на нещата, които са намалени, тъй като не мога да ви ги кажа, т.е. не мога да ви ги покажа, мога да ви кажа някои от тях, но ще има. Значи по няколко видеокарти виждам на Asus ще има намалени и по-ефтини, и по-скъпи, т.е. за хора, които искат да вземат по-нещо бюджетно, по-скъпо. 1050ки виждам, 1050 Ti, даже има 1030, искаш ще има намалена. 1070 Ti ще има намалена, 1080 Ti също ще има намалена. И 1060ка 3 GB също ще има намалена. Изобщо, в смисъл, хвърлете, моля се. Дори без да си купуват, хвърлете едно око, ще има много яки намаления. Как пак казвам, от тази вечер, от 12 часа тази вечер, от първата секунда, в която започва 24 ноември, до неделя, неделя какво се пада? Неделя се пада 26 ноември до 23.59 в неделя вечерта. Ще действат всички тези мега скандални отстъпки. Продължавам, ще има дана. На нас супер много дана ще има намаление. Захранвания. Захранване ще има на FSP, на ThermoTech, на Fortron. Кейсове. На четири фирми кейсове. Столове, между другото. С голяма част от столовете. Има и бюра, между другото. Тук. Те също ще бъдат намалени. Просто, в смисъл, влезте, разгледайте внимателно. Наистина, хвърлете едно око. Не дайте да бързате. Това, това е моята препоръка. Не се хвърляйте на първата промоция. Отворете си, измете си тук отваряме си някакви дънни плачици. всичко го правя супер на рандом. О, много добре. Хрес ми тази дънна платка. Дали... Ай, примерно, в момента <съща> е изчерпано. Примерно. Дали да не разема, обаче, ей, коя си друга дънна платка. Примерно, вземаме си тази. Цъкаме, отваряме си в нов раздел. И си оставяме. Разгледайте, намерете. После си връщаме, проверяваме промоции, работи. И изберете най-доброто. И, може би, ако Смятам, че. смисъл, смятам, че ще останете много доволни, защото много хора вече пазаруват от Gplay BGM, много хора, на много хора го препоръчвам. Няма никакви грижи. Както казах, също не знам дали казах, безплатна е доставката. Имайте едно на ум, че благодарение на този черен уикенд най-вероятно ще има много доставки, така че бъдете търпеливи с тях. И това е в общи линии. Ще има супер много неща. Столове, значи, казвам, и след това се почват мишки, а, добре, дайте да ви дам някакъв пример. Има на Logitech на G Pro клавиатурата. Дайте да напишем и тук. G Pro. Колко струва клавиатурата? 299 лева. На Logitech G Pro клавиатурата ще бъде 209 лева. И освен това, може да сложите още 5% отстъпка към това. Тази мишка, G203, просто виждам, че тук пише, ще бъде 49 лева. А освен това може да сложите още 5%. Името пред между другото, аз ползвам е тази мишка, g pro -то. Тази е като е, външен вид и като държавен смисъл, като външен вид има съвсем малки разлики, но като начин на захватене на такова е почти една и съща. Лазера е малко по-обикновен на тази и затова е по-ефтина, но тази мишка е супер добра. И на такава цена много скандална. И повярвайте ми, има тук купчета на SteelSeries, на, на Logitech, на Cooler Master, на Asus. Ще има много скандални намаления. Не искам да ви губя повече от времето. Благодаря, че, че бяхте част от това мое видео. Всъщност, може би за тези от вас, които не знаят, чакате за последно, да ви покажа как може да използвате промокода. Цъкате тук, цъкате тук, купи, след което въвеждате промокод NoTINX и получавате 5% отстъпка за абсолютно всички неща, всяко едно нещо, дори и да е супер намалено, получава още 5% от стъпка. Това е машини от мен. Желая ви а, приятен черен уикенд. Наистина, ако имате възможност, смятате да отделите някой лев. Вземете си някаква мега сцепения, разцъквайте си супер много кеф и се забавлявайте. Защото това е на първо място. смисъл, тия неща си ги купуваме за кеф, нали? Няма да станем някакви супер професионални играчи, няма да станем някакви мега изреди, обаче ни кеф. Имам си тази мишчици, имам си О, слушалчета са ми супер яки. Вземете си нещо и се забавляйте. Всичко добро от мене и до скоро. Чао, чао!